и баща ми плаче. Не, бе, ами го снима. Не, той не. Ало, кажеш, много успешно. Кой го види? има ли някакъв? Папи да се махне от кати. Като стане голяма, колкото катите ще танцува и тя. Ласка, ще гледаме катите как ще трябва. Пати! Ела, пати. Дами и господа! Дами и господа! Снимаме задържане! Айде! Я сега да видим как ви гледайте мишоци. Ау, какви мишоци. Гледайте какви мишоци. Айде артистите. Пак. Я да видим какво имате вие ръчички. Я ми ги покажете всички. Аз да си видим вашите ръчички. Я покажете ръчичките. Да ги видим, защото ръчички са студено. Ние на ръчичките слагаме ръкавички. И пеем една песничка. Айде да пеем песничката за ръкавичките. Айде.
Викаме Дядо Коледа! Дядо Коледа! Дядо Иска още една песничка да пее, за да ни чуе. Коя иска? И снежен праши. Пеят ли? Да. Ми пеете. Да. Я още една песничка. Да чуе как пееме за Ладоня. Снежен прашеничка вдига, дядо Коледа пристига. Има добра да от сняг и кожух и бял калпак. Има той брада от сняг и кожух и бял калпак. А торбата му прочута от играчки е издута. Дядо Коледа ела при добричките деца. Дядо Коледа ела при Дядо Коледа сигурно си изморен. Искаш ли да посегнеш малко? Както се повярва, тя се Това под най-послушните дечица ли сте събрали? Колко много сте слушали? Я ви покажа. Толкова. Толкова. И сега кажете колко сте слушали. Я гледам. А сега... Ще ми изпеете на дядо Коледа. Знаете ли ви някоя песен? И за ръкавичките снежен прах, да си снежен прах. чул за ръкавичките. Той чул за Я да чуя на песничка. Хайде за ръкавичките. Подаръци и да ви едно джудженце снежака. И за него ще има много хубав подарък. Аз съм ги оставил в техните групи. Айде сега всичките деца да си отидат по групите, защото аз там съм си оставил чували. Айде да ходим да видим как.